Жиле, бяло или червено? Има от май от Каменско. Стефане каза е. Майко. Браво, Чичо, ти си мой човек. Жиле има ракия или ликьор, какво искаш? Кой е? Тя сме ми бе. Не, добре. Стефане, да си жив и здрав. Направо. Taylor Swift. Ти Анго говорящия на Happy birthday. Той тъмното ще са видели нещо, а? Ми се спреха гънките на музика. А? Ама много не се разпознава с физиономите, нали? Да. честита радост, да ви жива и здрава. Преди малко нашата радост беше... Ще вземе грам кови пей. Тук ли? Да, през прозореца. Къде мога да е? Мога да вижда. Не тук през жан се. Аз не можах да я видя, защото... Ваня, светли външната лампа. Ще събира мугите там. Полянка, снимали. Кай? Where is this? What's going on? It's a party for my birthday. How many years? 30 years. Ай, Комила. You're old. Оня ден конфликаха двамата на другия ден. На същия ден аз съм викаме как за 2 часа се бяхме. Каша или каша ще пия? Кашам цяла седмица не съм пила бира. Как днес не бях при... Една глътка. Аз вече преминавам. Аз вече преминавам от този клас. Овка, Ah. This clip. Eating the grapes from the vine. Beautiful. Там да не се объркат да после на левата. Няма ли бъркат? Ще се копре. Пипа кот. Кот ще играят. Пипа кот. Го пипа играят. Как не явно си на майка? Внимателно да не се изтървете. Викат, че там имаше слънце. Криси! То сега си втори но... Предприемач. Кой? Всеки втори викам. Движими мора се занимава. Да, Никой няма да си мацне. да, те... Давай, Може да го фъреш. Ти искаш ли?